Управление на отпадъци, отпадно стопанство в условия на COVID-19. Презентацията е изготвена от доцент доктор инженер Ботьо Захаринов. В природата нищо не се създава и нищо не се губи, а само преминава от едно състояние в друго. Кръговрата на веществата. Това е мисъл на френски химик и физик Антуан Лавуазие. Отпадъците са тежък екологичен проблем, особено в периода на пандемия. Всичко би следвало да изглежда красиво, подредено, но в действителност резултатът е малко по-различен. За първи път се появява известната ни червена кофа с отпадъци от ръкавици и маски, но дали в действителност те да са там? Не съвсем. Намират се навсякъде, включително и на морското дъно. Като правило, отпадъците са източник на замърсяване, но добре управляваното отпадно стопанство е източник на ценни суровини, особено в условия на тяхното изчерпване. Тревожна статистика сочи, че икономиката на ЕС изразходва годишно 16 тона суровини на глава от населението, като от тях 6 тона се превръщат в отпадъци, а 50% от тези отпадъци се депонират и изглеждат не много приветливо. Неконтролираното изхвърляне на отпадъци от промишлеността често предизвиква опасно изпускане на химикали, които замърсяват почвата, водите и въздуха и застрашават здравно-екологичния статус на човека. Оптималният вариант е да се прилагат безотпадни технологии. Когато това е скъпо и невъзможно, се прилага иерархията на отпадъците. В пирамидата е представено, че на първо място е предотвратяване, на второ място е повторната употреба, на трето място е рециклиране, на четвърто място е оползотворяване и на последно място обезвреждане. Доброто управление на отпадъците допринася съществено за икономическия растеж на една компания, спестява значителни ценни ресурси. В условията на COVID то помага за избягване на скъпи дейности по почистване и за предотвратяване на вторично замърсяване и целесовни проблеми. Ако законодателството на Европейския съюз за отпадъците се прилага в пълнота, Европа ще спестява годишно по 72 милиарда евро, а оборотът на сектора за рециклиране на отпадъците ще нарасне с 42 милиарда евро за същия период и ще се създадат около 400 хиляди нови работни места. Видовете технологии за справяне с отпадъците. Технологиите са разделени в две направления. Едното е за унищожаване на отпадъците, а другото е за оползотворяване. Първата технология от унищожаващите отпадъците, това е изгаряне. Най-рано появилата се и същевременно най-еколого-несъобразна технология. Увеличава здравния риск, поврежда екосистемите и замърсява околната и природната среда. Има най-вредното въздействие и излъчва се в атмосферата основните парникови газове. CO2, въглерод, метан, серни, азотни окиси, аерозоли, прахови частици, димни газове. При изгарянето на органичните отпадъци се отделят едни от най-силните органични отрови – диоксини и фурани, които убиват всички живи растения и животински клетки. Отпадъкът от изгарянето с горията преминава от категорията неопасен в опасен отпадък и е устойчив замърсител на околната среда, тъй като не се разгражда. Измама. Илюзия е, че изгарянето решава енергийни проблеми. Съществуват множество модификации на изгарянето, но никой от тях не е в състояние да улавя и задържа парниковите емисии в атмосферата, които са устойчиви органични замърсители. Пиролиза. Пиролизата е тип изгаряне в среда бедна на кислород или в пълно отсъствие на кислород. Тя също замърсява околната среда в краен продукт с горията. Пиролизата бива три вида – ниска, средна и високотемпературна. Протича при температура от 800 до 1050 градуса. Плазмено изгаряне. То е комплекс от технологични решения за третиране на различни видове отпадъци – битови, промишлени, опасни, твърди, течни и газообразни. Плазмата представлява електропроводим газ, при който електрическата проводимост е резултат от ионизацията на една част от газовите компоненти в системите. Ионизираните газове имат свойства различни от нормалните газове и затова плазмата се определя като четвъртото състояние на материята. Плазменото изгаряне протича при температура от 4000 до 6000 градуса по Целзий. Посредством високотемпературната плазма веществата, съдържащи се в отпадъците, се разпадат. Като резултат на изхода се получава черна стопилка
която се нарича обсидиан, който прилича на вулканичното стъкло. Технологии за оползотворяване на отпадъците. Биогаз, компостиране, технология за преработка на отпадъци, оксалор. Говорим за по-зелени технологии или напълно зелени. Биогаз. При анаеробни условия, отсъствие на кислород, въглеродите от отпадъците се превръщат в метан, а белтъчините се превръщат в азотни и серни окиси. При производство на биогаз от битови отпадъци се образуват органични съединения индол и скатол, който излъчва овца миризма. Остатъкът при производство на биогаз е компост. Той се използва за повече почвен подобрител след ферментация. Компостиране. Съществуват много технологии, но те се групират в няколко системи. Компостиране в фамилния двор, компостиране на площи по системата Window, механизирано компостиране. Компостиране по двечестър системата в двечестъри. Това е анаеробна термофилна реакция, която е подходяща за градове с население около и над 1 милион. Продължителността на компостирането е в рамките на 6 до 10 дни. Компостирането е екологосъобразен метод на оползотворяване на органичната част на отпадъка, но е изключително дълъг процес. Отделя неприятна миризма по време на ферментацията си. Необходими са големи площи, крайният продукт компост не е стабилизиран. Оксалор. В последните години на световния пазар се появи нова технология Оксалор, създадена от френски учени. Нейното появяване представлява революция в въвеждането на обработката на отпадъци. Оксалор е иновативна технология за обработка на битови отпадъци, утайки от пречиствателни станции, торов отпадък, зелен отпадък, отпадъци от хранителната промишленост, отпадък след метанизация. Оксалор технологията се основава на екзотермична реакция при взаимодействието на негасената вар с вода, при което се повишава температурата до 160-180 градуса, което от своя страна унищожава всички патогенни микроорганизми. Реакцията е с продължителност от 2 часа, 2 часа и половина. В края на процеса всички вещества са стабилизирани, дехидратирани, обезпаразитени, дезинфекцирани, сортирани и готови за приложение като вторична суровина и или торов подобрител. Технология Оксалор постига рециклиране на 90% от биоразградимите отпадъци и 10% инертни материали, които се използват в строителството. Оксалор работи без предварително сепариране и подготовка. Оксалор постига пълна дехидратация и дезинфекция на отпадъка. Оксалор е напълно автоматизиран и механизиран процес. Оксалор е с нулеви емисии, няма замърсяване на въздуха, почвата и водата. Работи в разработен цикъл на водопотребление, като повторно използва промишлените си води. В резултат оксалор се получава почвен подобрител, биомаса в състав между 30 и 35% органична маса. Продуктите, получени след преработка на отпадъка по технология Оксалор, са почвен подобрител, който подобрява структурата на почвата, подобрява почвената реакция pH, като неутрализира генетично обусловената киселинност на почвата. Участва в малкия кръговрат на природата, като връща органиката в почвата. Гориво от биомаса може да бъде. Постига неутрален въглероден баланс, има висока калоричност, изисква ниски производителни разходи, неопасно гориво при работа с него. Наличието на гасена вар като резултат от процеса Оксалор подобрява структурата на почвата, като я предпазва от ерозия, а калциевия ион се включва в хумуса и подобрява растежа на растенията. Почвата възстановява един от основните си компоненти калция и става устойчива на едроплощната и иригационна, водна и еолична ветрова ерозия. Оксалор дава възможност да се използва напълно капацитета на калциевия ион за деструкция на токсичните вещества и неутрализиране на тежките метали в отпадъка и почвата, свързвайки ги в водно разтворими комплекси. В заключение, би следвало да кажем, че в условията на биологична опасност, каквато е COVID-19, човечеството трябва да се справи едновременно с множество проблеми, като предотвратяване образуването на големи обеми от опасни болнични и битови отпадъци, безполезна преработка и оползотворяване на отпадъците, като вторична суровина. Чрез рециклирането се засили набавянето на равноценен и скъп ресурс в условията на настъпваща световна икономическа криза в резултат на COVID-19.
Как ще продължим да живеем, трябва сами да решим. Благодаря за вниманието.